деца Жасмин Грейс Грималди, която завърши миналия месец университета в Фордъм в Съединените щати, и 10-годишния Ерик Александър Стефан Кост, но те нямат никакви права спрямо трона. До раждането на бебето престолонаследник е принцеса Каролина, по-голямата сестра на Албер, следвана от най-големия си син Андрея Казираги. Фамилията Грималди управлява княжеството от 1297 година насам. Светът отбелязва за 26-та година Деня без тютюнев. Всяка година на 31 май, Световния ден за борба с тютюнопушенето, Световната здравна организация, здравните институции и съсловните организации припомнят мрачната статистика, с която е свързан вредният навик. Лайтмотивът тази година е повишаването на данъците върху тютюневите изделия. Добро утро, Европа! Доктор Гергана Гешанова от гражданската инициатива България без тютюнев дим обяви, че поскъпването на цените на цигарите е един вариант да бъдат отказани пушачите. Призива на Световната здравна организация да се повишат цените, данъците върху тютюневите изделия, понеже е доказано, че това е най-мощният фактор за намаляване на тютюнопушенето. И понеже това е целта да се намали тютюнопушенето, за да се увеличи здравето, апела на Световната здравна организация днес на 31 е да повишиме данъците върху тютюневите изделия, съответно и цените. Кардиолозите отбелязаха, че още в края на първата година вече има спад на острите миокардни инфаркти, на сърдечно-съдовите заболявания, което е добре. Към това се стремиме, това е целта. Благодарение на забраната за пушене. Пак не мога да кажа, че е 100% само за това, но сигурно и това е помогнало за някакъв начин. Това кара хората да се замислят. Това е целта. Това кара младите хора да имат един друг пример. В края на емисията вижте акцентите. Проливни дъждове наводниха десетки къщи и посеви в североизточна България. Най-критично е положението в Велико Търново и Габрово. НАТО възобновява отношенията с Русия на ниво посланици. Светът отбелязва за 26-та година